We interrupt this program to bring you... Добър ден, драги зрители! Днес имаме една интересна тема за обсъждане, както всичките ни теми. Попаднах на много интересни статии, които бяха 2 на брой и заглавията са следните: 5 причини, поради които да излизаш с момиче, което пуши трава, и момче, което пуши трава. Най-тъпото нещо, което съм чела и попадала през живота си. Сега ще ви дам 5 причини, по които да имате гадже на хероин. Ако искате, може да намерим позитивните неща дори в това. Може да ми обясните, що за тъпа нова мода е това нещо да подстракаваме гаджетата си, да взима джойнт, да имаме приятелка, която да пуши до усмъртяване и да няма лично мнение за нищо и да е спокойна и забавна. Кой иска нещо повече, на мене ми звучи добре. Или пък пич, който да не мога да го дигне. We all want this, don't we? Сега ви давам едни 5 хубави причини за това да имате гадже на хероин. Първа причина. Всяка ваша среща ще бъде толкова вълнуваща, колкото и първата, понеже човекът до вас няма да си спомня, че е бил с вас. Because of the heroin. Втора причина. Колкото и да е разхвърляна вашата стая, вашата приятелка или приятел няма да има нищо против, понеже ще пътува някъде в друго пространство. Трета причина, поради която вие да имате хероинов наркоман за гадже. Винаги могат да намерят пари от всякъде. Повярвайте ми, това са хора, които наистина могат да намерят пари от всякъде. Все пак говорим за следващата доза, която е нужна. Четвърта причина, на тях не им показа нищо. Това са хора без скруполи и те могат с абсолютно всичко да се справят. Биха нахранили дори 100 човека гигантски мускули. They don't have fears or any kind of feeling. Тези хора нямат никакви чувства. Пета причина, поради която вие може да излизате с някой на хероин. Тези хора разбират отлично от вени и ако имате нужда от медицинска помощ или нещо, те винаги могат да издърпат вашата кръв или да ви инжектират хероин и да се оправите с всичките проблеми в живота, които имате. Това по-добра причина от това да имате гадже на хероин. Мисля, че дори матка и пич на джойнт не могат да се сравнат с преживяването с някой на хероин. Точно това е идеята, новата мода. Нека да подстракаваме нашите половинки да са наркомани, за да нямат лично мнение относно нищо и да не знаят къде се намират, за да може да ги контролираме спокойно, ако ме разбирате. Аз имам нужда да съм с някой, който да контролирам, не да има лично мнение и представи за живота. Ако все пак вашия човек и половинка не е някой, който да е спокоен постоянно и да се смее на шегите ви, демек да е на марихуана или въобще да е труп и да не присъства в живота ви, демек на хероин. Ако търсите някой, който да е по-бърз, да е винаги на време, никога да не спи, човека за вас е на амфетамини. Ако търсите някой, с който да говорите за вселената и природата и свята, за вас е човек, който употребява LSD и гъби. Въобще разноцветки, много хора, всякакви наркотици, още повече експериментирайте. Ако имате нужда от някой, който постоянно да ви обича, то трябва да е някой на MDMA. И за 100-тен път ме прекъсват и аз умирам от срам, но няма да се спра пред нищо. Ако търсите някой, който просто да ви смърди на кофа, то това е човек, който пуши цигари. Ако търсите някой, който да е пълен боклук, то си намерете пълен боклук. Това е много сериозна тема за наркотиците и много хора не са наясно колко е опасно това нещо. Не може да се гаври с него. Дори безобидната трева, дори алкохола, дори шиваните цигари, които са легални. И на много места се интересуват дали имаш 18 или не. Като цяло хората се интересуват от пари и всичко е за пари. Никой не го е бе за вашето здраве и мозък, стига вие да имате пари. И докато все още има такива статии от сорта на "Вау, колко е готино гаджето ми да пуши джойнт", това говори много зле. Дори хората, които не са пропаднали наркомани и може би имат достъп до такива неща, изглеждат зле, именно заради такива статии. Не бива да злоупотребяваме с тези неща, особено когато не сме се сблъскали реално с страшните факти. Иначе няма лошо. Ето имате едни 5 страхотни причини следващата ви половинка да бъде закачена на хероин. Мисля, че са доста стабилни и мисля, че ще са ви от полза. В днешно време почти няма такова нещо като табу тема. Абсолютно за всичко мога да прочетете в интернет. И повярвайте ми, дори от една безобидна трева може да стигнете до много крайни и грозни гледки. Внимайте какво си пожелавате. От личен опит мога да ви кажа, че не бихте искали някой до себе си, който да е пристрастен за нещо и в един момент, без да се усетите,
този човек ще предпочита това нещо пред вас или пред което и да било друго реално преживяване. Първо, никога не агресирайте на хора, които са закачени за нещо. Тези хора имат нужда от помощ. Не бих казала, че имат нужда от подкрепа. Имат нужда просто от сериозно стягане. По темата за наркотиците, това е. Не се подигравайте на тези неща и не си мислете, че това е мода. Това е много сериозен проблем. Това беше всичко от мен, драги зрители. Надявам се да не съм обидила никой.